районно читалище Просвета, село Черник. Съвместно сме посветили това събиране на годината на гражданите, 2013 година, месец на Европа. В това мероприятие учениците от основно училище Свети Кирил и Методий ще представят викторина на тема "Какво знаем за Европейският съюз?". Ще изнесат презентация на тема "Да опознаем Европа". Участници в това мероприятие са учениците от клубовете по проект "Успех", клуб "Пътешественик" с ръководител Мюрхадие Мухарем, клуб "Език мой" с ръководител госпожа Иванка Докторова и група ученици под ръководството на госпожа Серда Сали, госпожа Ивелина Неделчева и госпожа Айнур Хасан. Предлагаме викторията "Какво знаеш за Европейския съюз?". Участват клуб "Пътешественик". Те дълго се подготвяха, издирваха материали, допълваха своите знания. За всички нас тази викторина ще бъде приятна и полезна. Убедете се сами. Така. И започваме бавно, без да се притеснявате. Европейският съюз е политически и икономически съюз между 27 държави. Европейският съюз е много важна международна организация на страните в Европа. Създаден е през 1957 година в Рим от 6 страни – Германия, Франция, Белгия, Люксембург, Холандия и Италия. Административният център на Европейският съюз е в град Брюксел, столицата на Белгия. През 1979 година е създаден Европейски парламент със седалище в град Страсбург, Франция. Между държавите в Съюза са създадени типични икономически, културни и политически отношения. Функционирането на Европейския съюз се осъществява от неговите учреждения и органи, някои от които са наднационални, а други междуправителствени. Типичен представител на наднационалните органи е Европейската комисия, която има основни изпълнителни функции. Нейните членове, макар и излъчени от правителствата на държавите членки, са напълно независими от тях. Законодателните функции се упражняват от Европейския парламент, съставен от лица, избрани пряко от гражданите на Европейския съюз, и Съвета на Европейския съюз, състоящ се от по един представител на всяка държава членка на ниво министър. На свой ред съдебният контрол се осъществява от Съда на Европейския съюз, състоящ се Той е съставен от съд 27 съдии от всяка държава членка, общ съд 27 съдии от всяка държава членка и специализиран